Уважаеми дами и господа, позволете ми най-напред да ви благодаря за това, че сте тук при нас след тази наистина продължила над предвиденото среща, изключително интересна, изключително ползотворна, и аз искам да благодаря на негово превъзходителство за това, че той наистина беше толкова приятен и интересен събеседник за нас, защото ние имахме възможност да запознаем господин Уорлик с голяма част от темите, които стоят пред нас, а тези теми наистина са много. На първо място, поведението на независимите народни представители като неформална група в рамките на настоящото Народно събрание поради противоконституционната норма в правилника, която ограничава възможностите ни да формираме нови парламентарни групи. Второто, което ние запознахме господин Уорлик, беше позициите ни по гласуване, формулировката, която ние представихме, всеки един от нас имахме възможност да защитим, е, че всеки един от нас, гласувайки по съвест, отстоява и защитава интересите на своите избиратели. Знаете, че критиките през годините във всяка една изборна кампания са били за това, че партиите не изпълняват обещанията си. Ние смятаме, че ние, независимите народни представители, точно с позициите, които отстояваме, защитаваме и отстояваме това, което сме обещавали в рамките на предизборните си кампании, и не изменяме на интересите и на това, което са дали като подкрепа избирателите ни. Второто, което, поредно нещо, което ние поставихме, е начина на приватизиране и създаване на частни политически партии, които политически партии разходват държавната субсидия и доста други пари от финансирането на тези партии по един абсолютно непрозрачен начин. Друго, което поставихме като проблем, е, че всъщност ние, следвайки волята на нашите избиратели, трябва наистина да търсим варианта и да им предложим един политически проект, субект, който да осъществява и да отразява по един категоричен начин сериозното поведение в България. Ние започнахме срещата, представяйки желанието си България наистина да принадлежи на гражданите и регионите, с идеята ни за децентрализация, с идеята ни за намаляване на държавата като такава, а даване възможност наистина на регионите да имат една до голяма степен самостоятелна политика. Това са няколко встъпителни думи. Аз наистина отново благодаря на господин Уорлик и бих му дал думата, за да може все пак той да каже неговата гледна точка, защото според нас срещата беше интересна и ползотворна, но нека да видим все пак дали според него е така.